той е с множество фрактури в областта на главата, в дясно и в ляво, в темпорална, фронтална, париетална кост са счупени, има съпорахноиден кръвоизлив, има мозъчен отток, има и контузионни огнища в лява главно-мозъчна хемисфера. Детето е на механична вентилация, критично е състоянието към момента. Най-вероятно и почивал някъде камиона, в момента са правят опити да се открие тахографа на камиона, за да се разбере точно какво, как е минал целият маршрут. Категорично нищо не може да кажем. Образувано е съдебно производство, в хода на което ще бъдат назначени съответните автотехнически и съдебно-медицински експертизи. Там ще има яснота и повече яснота в относно възникване на пътно-транспортното произшествие. Какви са причините и последиците от него? Така е, мантиналата е стара и е ръждасала. Поставена е през 90-те години на миналия век. Отговаря се на абсолютно всички стандарти, които са действали на времето, но имайте на предвид, че тя е претърпяла удар с общо наш на стоката и на самият тир някъде над 35 тона. Не е това причината, състоянието на мантинелата, независимо от нейния вид за този тежък инцидент. По всяка вероятност се касае. Това е моята предварителна информация за заспиване на волана или за умора, или за разсейване.